Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Сега ще се спра на въпрос, който изпраща Георги Галунов, който е свързан с представянето на Дани Квят. По-скоро с проблемите на руския пилот напоследък, дали пък те в някаква степен не са повлияни от доктор Марко и хората около него, които да пречат на Дани умишлено, има ли перспективи изобщо Дани и извън отбора на Торо Росо в близък или по-далечен план. Наистина, това, което се случва с Дани Квят напоследък, съвсем не е приятно дори за анализ и наблюдение отстрани, защото виждаме как един изключително талантлив млад пилот буквално се срина пред очите ни и той в чисто психологически план. Значи, след самата размяна на позициите между него и Макс Верстапен, естествено е, че той беше много фрустриран, много искаше да се изяви, да опровергае съмненията, които вече имаше в неговия талант, в представянето му в отбора на Red Bull, и започна много агресивно да се опитва да постигне максимално добра скорост с автомобила на Торо Росо, което не му се отдаде, имаше страшно много допълнителни проблеми. Чисто технически невъзможността на Дани да постигне дори скоростта, която има Карлос Сайнц, се дължи в много голяма степен на характеристиките на автомобилите, на факта, че Торо Росо е автомобил с много по-небалансирано добре поведение, с много по-трудна за контрол предна част. Нещо, което при положение, че той години и половина свикна с работата с автомобила на Red Bull, който е изключително стабилен в предната част. Всъщност това е колата с най-добро поведение при рязка смяна на посоката. Това е последния автомобил с третия амортисьор от стария модел, който балансира двете половини на предното окачване, който обаче е много хубаво изграден като механика и като аеродинамика, и работейки с Red Bull, Дани Квят придоби една техника, която сега трябва да забрави и да се върне отново към начина на управление на Торо Росо. Като добавяме към това чисто психологическото напрежение, което има върху него след обаждането на доктор Марко след Гран При на Русия, докато той си гледа Game of Thrones и така нататък, видим, че имаше и неприятности с работата на самата техника. Действително се намира в много тежък период. Аз лично очаквах още преди Гран При на Белгия той да бъде заменен от Естебан Окон. Поне за момента, в който записваме този отговор на въпрос, няма такава информация и изглежда, че доктор Марко и останалите ще дадат шанс на Дани Квят до края на сезона, поне да се стабилизира, да покаже таланта си. Франц Тост е абсолютно уверен, че той е на нивото, на което беше, когато започна кариерата си в Формула 1 като талант, като потенциални възможности, които обаче трябва да се развият. Много е тъжно, наистина, защото пак връщайки се към един разговор с Дани, когато още той започваше кариерата си във формулата, която той ми разказа за живота си, за това как на 12 години решава да се посвети на пътя на автомобилния пилот, зарязва всичко останало. Сега ще бъде наистина изключително тъжно толкова млад той да бъде изваден от големия спорт и да трябва да търси място, вероятно да, в сериите Люман, в Штатите и така нататък. Аз съм сигурен, че той ще си намери пътя, но е жалко, когато така и не си получил добрата среда, в която да постигнеш добрите резултати. Факт е обаче, че Формула 1 е безкомпромисен спорт. Значи няма кой в настоящия формат на спорта да те чака твърде дълго, да се развиеш, да постигнеш резултати. Има шанс в Red Bull, не си успял да вземе 100% от възможните опции, край, идва следващия и такъв е закона, в който се развиват събитията в формулата. Дали има друг отбор, в който той би могъл да попадне,
почти смятам тази опция за невъзможна, защото във формулата има толкова много млади пилоти, които търсят опции в момента за места в следващия сезон, че пилот като Дани Квят без подкрепата на Red Bull просто няма съвършено никакъв шанс през следващата година да запази позицията си за него. Просто състезанията, които ще има пред себе си, ако изобщо ги има като възможност да кара за Торо Росо, ще бъдат последния шанс. Да видим как ще го използва. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.